Отново ще се върнем на темата за днешния празник, Свети Валентин. По повод Свети Валентин във Варненския зоопарк, уважаеми зрители, ще се проведе една изключително интересна инициатива. Каква ще бъде тя и повече подробности за нея всъщност ще научим от Иванка Стоянова, която е директор на местнията зоокът и е вече в студиото. Добро утро, госпожо Стоянова. Добро утро. Какво е общото и какво е различното при изразяването на любовта при хората и животните? Да започнем с това. Добро утро на всички. Първо да кажем, че любовта заема голяма част от, от емоциите, от, в живота на хората. Има твърдение, че при животните не съществува тази любов. По-скоро интуитивно се събират с цел поколения, но знаете, има много снимки, много видеоклипчета, където показват по безспорен начин, че съществува любовта при животните. Също така много често се дава за пример хората в това, в чистите, искрените отношения, в брачните обреди се дават, но има много примери с животните, които си запазват заедно, живеят, докато в истинския смисъл смъртта ги раздели, и това са пингвините и щъркелите. Искам да кажа за пингвините, че мъжкият цял живот търси камъче между пясъка, за да може, когато срещне любимата, да й го подари. Е, за щъркелите също е интересен фактът, че те се събират, мъжкият прави гнездото, раждат поколения, заедно отглеждат поколението и всяка година те се връщат на едно и също място години наред. И много често и при пингвините, и при щъркелите, когато умре единият партньор, другия остава завинаги сам и не се събира с друг. Това наистина е много интересно. Каква така, ще бъде днешната инициатива? Днешната инициатива е всъщност за романтичните жестове, които правят животните през време на размножителния период. И за тези, които няма да могат да присъстват, защото все пак времето така е студено, но любовта какво ли ни прави? От зимата лято понякога любовта прави. Любовта е достатъчно топла, за да не сте опрекун, зовите ли ни разбира. И за това искам за тях да разкажа, нали, за тези романтични жестове. Те се изразяват в танци, в правенето на гнезда, в пеенето, дори в боя, в гоненето, в даването на подаръци, както сега казах, за камъчето, нали, пингвините как дават. Кормораните пък късат растителност, водна растителност и така подаряват, нали, това са пак вид подаръци. Искам да кажа за птиците. Когато настъпи пролета, птиците почват да пеят, почват да правят гнезда и тогава това обикновено се случва повече от мъжки, женската ги харесва, събират се и правят поколения. Искам да кажа за гугутките, нали, при тях какъв е. Те се мъжкия се гуши, пуска си опашката и играе танци. Ако женската го хареса, доближава си, прави поклон и така те се и мъжкия почва и увеличава тона и почва повече да гука. И затова има една фраза: гукът си като влюбени гугутки, нали? Влюбени гугутки, да, но това също като хората, да, може, наистина. С танците, да, с пеенето, подаръците. При фазаните по същия начин те правят също един танц, от който трябва да си, и когато си харесат женска, слагат си шията до нейната глава. И така продължават, нали, поколенията. При пауните... Да, това е интересно, между другото, за пауните, да, които за пауните, крилата, да, разперват и да, също правят някакъв танц. Но искам да кажа, че там водищите са женските. Колкото и да са перят, ако женската не ги хареса, няма как да се случи. И тук искам да кажа, че те са... Полигамия, има една система за размножаване, където те се събират само с цел да създадат поколение. Сега искам да кажа за дивите птици, които през лятото до зимата, за окраските, които се
са абсолютно безлични и когато дойде зимата, те се украсяват с пъстри цветове и така до пролета. По този начин те се търсят също партньор птиците. Искам да кажа, че днеска, които ще посетят Варненския зоопарк, ще видят нашите патици, които също вече са в любовен период и те повече, всъщност това се случва в водата при тях. Искам да кажа, имаме зеленоглави патици, които по същия начин също с танц, с поклащане на главата си избират партньори. Има друг вид, като зайците, като катеричките, които с гонитбата, при сърните е едно голямо гонене. И всъщност мъжкия гони женската, но тя гледа, нали, така достолепна и да ни тича много. И полека-полека кръга се позатваря и тя се предава. Хем дотича да се дърпа, пък хем, нали? Да. Бой, къде има бой, всъщност? Бой има при елените. Всъщност това е Елена, обикновено живее в един харем с много женски и като настъпи любовния период, обикновено е септември месец, тогава младите искат да изместят, нали, по-стари и настава един бой и всъщност няма ранение, те си приплитат рогата по много интересен начин и който спечели борбата, боя, той всъщност става водещи и той да, харема, да, с харема. Така че трябва, животните разбират от любов и трябва да се учим на любов от животните. Така съветват и психолозите да бъдем общителни като пингвините, казват, да осъществяваме контакти. И така, осъществявайки контакти, ние ще намерим, нали, самотни сърца, за да можем да се съберем. И пак ще дам пингвините, че те всяка пролет се събират много мъжки, хиляди на едно място и тогава пристигат женските, като на светско парти. И така се избират и остават завинаги заедно. Трябва да бъдем силни като пауните. С опашката, с цветовете. Не е необходимо да се обличаме ярко, а по-скоро да вложим стил и красота, за да могат да ни забележат. Трябва да запазим спокойствие като пеперудите. И тук дават за пример една тропическа пеперуда, която е много благосклонна към мъжкия, защото човек като е влюбен прави понякога много глупости и затова казва, че в началото е хубаво да си запази спокойствието. Другото, което е, че трябва да бъдем постоянни като таралежите. Те, когато си харесат партньорка и почват непрекъснато да се завират в нея. Понякога при хората това, нали, натежава и ни досажда, но когато човек е упорит, нещата му се получават. И трябва да се научи да танцува като морския дракон. Когато научавайки се да танцуваш, имаш по-голям шанс да си намериш половинката. И не трябва да се притесняваме за това, че ние не сме професионалисти. Просто да се оставим на ритъма на музиката. И затова даваме пример с морския дракон, който няма крака, но страхотен брачен танц. За радост, Варненския зоопарк се радва постоянно на нови бебета. Да кажем, кои са последните нови попълнения? От началото на годината във Варненския зоопарк са се родили 6 камерунски козленца, от които първите са близнаци, второто е едно, а третото са тройка близнаци, което да, голям берекет. И сега наскоро се роди едно понинци, което ние сме много щастливи. Понито защото, Хари, така, ако да се лъжа. Между той е, всъщност понито мъничкото, то няма още име. От бащата се казва Хари, а мама е Хана. Тоест бащата е Хари, да. Да, и искам да кажа, че поне като статистика, което имаме отбелязано, не се е раждало пони в Варненския зоопарк. Очакваме също още едно пони да се роди от мама Виолет. И дай Боже,
пак за любовта, благодарение на любовта, всъщност имам и беби бум в Варненския зоопарк. Всъщност да кажем, че е пристигнал новия питомец, Марк, който пристига временно от Бургаския зоопарк, да, като партньор на мамата Матилда. Какво можем да кажем за него? Сега вземам и го за размножителния период на ламата Матилда, която искам да кажа, че това е първото осиновено животно от един много добър човек, който е варнин, живее в София и всяка година си подновява договора. Марк ще остане около месец тук и да се надяваме да си свърши добре работата, много да си обичат и да имаме поколение в вода. Марк пристигна с сина си, който са го кръстили президент по време на президентските избори се е родил и така са му дали такова име, което е много красиво пони. То ще остане тук на размножителен заем при нас, така че ще могат много от нашите посетители да го видят и в по-късен. Няма опасност президент да вземе да свърши работата на Марк? Не, той е маничък, той е само на 3 месеца. Той е съвсем маничък, добре. Също да кажем, че за жалост преди дни се разделихте с една от емблемите си, любимец на варненци, тигърът Геро. Но пък имате едно попълнение. Да, за съжаление, случват се и такива неща при нас. Той беше на 18 години и на възраст. Просто си почина от възрастта. Искам да кажа, че сме предали кожата на тигъра в природонаучния музей, където се надяваме по-късно да можем да го видим. Само ще припомня на вашите зрители, че Геро е собственост и беше собственост на Софийския зоопарк. Когато е пристигнал, той е бил пак на възрастта долу-горе на това тигърче, което е в момента при нас на 6 месеца. Случва се този неприятен инцидент и той остава тук до края на живота си. Как е? Климатизирали се вече новото тигърче в обстановката? Още така доста оплашено, но това е добре, че се храни. Така трудно го изкарваме навън. На ден поне по един час го изкарваме навън. Седи повече скрит, като мисли, че е много скрит и ние не го виждаме. Женската Мирали така е неспокойна. Първата вечер тя изкара през цялото време отвън и пазейки край неговата барлога. Страда ли тя за Геро? Много страда. Много страда, много плака и може би това беше така да ни накара да потърсим мъжки екземпляр, от което все пак да намерим друг тигър, който да й прави компания. Те бяха действително страхотни приятели. И на времето Геро просто си избра тази сестра. Ние бяхме избрали Найша, която отиде в Пазарджик, но той си избра Мирали и ние на неговия избор се починихме. Как премина тази година всъщност кампанията за оставянето на непотребните коледни ухички в зоопарка? За съжаление, не както предните години и това всъщност е времето, беше много студено, много сняг, но въпреки всичко над 150 коледни дръвчета се донесеха в Варненския зоопарк, които знаете, че служат като храна на тревопасните животни, за украса при маймуни, при лъвове, при тигрите сме слагали, при вълците сме слагали, така за украса. Така че благодаря на хората, които се включиха, независимо от това, че времето ни беше благоприятно. Тази година всъщност зоопарка, да кажем, че получи рекорден бюджет от 600 000 лева. Така ще стигнат ли тези средства? Как ще се разходват? За съжаление, трябват много пари за зоопарковите. Това е едно много скъпо удоволствие. Около 200 000 са отделени от бюджета за издръжката. Това е ток, вода, храна на животните. Искам да кажа, че храната на животните е над 100
хиляди лева и 90 хиляди всъщност са отделени за ремонт и за проектиране, което почваме като начало в тревопасния сектор и просто ще видим докъде ще стигнат, но няма да стигнат за всичко това, което имаме като забележки във връзка с лиценза на зоопарка. Планувате ремонти за хищниците, клетките на хищниците? За хищниците най-вероятно ще стигнем само до направата на проектите. Но нека да започнем. Планирали сме да почнат ремонтите от април и второто и третото тримесечие, за да видим докъде ще стигнат, какво ще се направи, каква сума от ще отиде за ремонта на тревопасния, колко ще остане за проектирането. И другото, което искам да кажа, че също са ни осигурили 24 хиляди за закупуване на дълготрайни материални активи. Знаете, че нашите животни са материален актив, нали, към МА, и са отделили 10 хиляди за закупуването на камилата. Всъщност ние в момента имаме две камили, като Варненския зоопарк е собственик на бялата камила, на женската, а мъжкият е на размножителен заем Леми. И дай Боже да можем да го закупим и да остане наш и да се радваме на поколение. Така, да се останат и семейство. Да, да се останат семейство. Искам да ви кажа, че са много интересни. В момента Леми вече е така съзрял и той е толкова любовилен и така си се завира в женската Ева и прави такива жестови, на което действително може да се насладите на истинска такава любов към женската. С любовта и ще завършим всъщност. Да. Госпожо Стоянова, аз ви благодаря за това гостуване, за този разговор. Желая ви успех. Благодаря. Така, уважаеми зрители, както каза директора на зоопарка, госпожа Иванка Стоянова, понякога хората трябва да взимаме пример.